Здравейте! Искам да започна с това, че много се радвам, че на последното ми видео, което беше с доста сериозна тема, а именно какви минали травми пречат на настоящите ви любовни взаимоотношения и защо се избирате неподходящи партньори. И имаше много харесвани от мъже, което е много добър индикатор за това, че мъжете все повече и повече започват и те да стават осъзнати. Така че продължавайте в същия дух. А сега искам да изтегля една карта. Какво идва към теб точно сега? Писмо. Не, наистина. Все писмо тегля. Очаквайте новини. Очаквайте, възможно да са да го нагласа, възможно е да са любовни новини, възможно е да са делова комуникация, всичко, което е свързано с новини, известия. Тук, както виждате, жената е щастлива, така че това са положителни новини. И твърде вероятно е да са свързани с... Да изтегля ли още една карта, да видим с какво са свързани, да изтегля. Дали са любовни или са от делови характер, или дали роднини приятели. Още една карта тегля. Айде да видим какви са новините. Хубави. Ето, това е. Любовни новини. Очаквайте много скоро нещо много хубаво да се случи около вас.